Алекс, здрасти! Здрасти. Как си? Добре, ти? Добре. За какво ще ни разкажеш тази вечер? Днеска ще ви разказвам за традиции. Добре. Какви традиции познаваш ти? От началото на годината да почнем. На нова година децата стават сутрин с оватниците и удрят по гърба на родителите и им ричат здраве. Наричат здраве и любов, да са добри за цялата година, пък родителите им куват магат или да им дават банкноти. Добре. След това, друг празник, кой знаеш? След това има 3 март, или по-точно 19 февруари, когато Васил Левски беше убит от турците. Този ден е много важен, защото Васил Левски се е трудил през цялото време за нашето освобождение, но не е успял, но има голяма ефекта на историята на България. Добре. Друг празник? Другия празник след това е 3 март, когато е освобождението от турско робство. Това е когато турците са се борили срещу руснаците и българите, но за добра нещо българите и руснаци са успяли да превземат турците, да ги махнат и да превземат България. Освобождават българските земи. Добре. Нещо за традициите, какво ще кажеш? Традициите, какво правим в март, понякога трябва да носиш мартинци. След като свърши към края на март, като видиш щърка, тук в Англия няма, обаче като видиш щърка или нещо, слагаш си мартинцата на плодово дърво и да порасне плодове от него. Добре. Местим се към април. Какво знаеш за традициите през април? През април няма много. Я помисли. Как ще няма много? Ти знаеш ли някакви? Да. Възкресение Христово. Възкресение Христово, така. Тук на Великден, дето се казва, деня преди Великден. Кой ден точно? Четвъртък или събота. Тогава се бойдисват яйца, а пък на Великден тогава се чупат яйцата или например, ядем козунак, но най-важното е, че ходим на църква, за да празнуваме Възкресението на Исус. Добре. След това местим към май. Там май, 23 май. 24 май е ден на буквите. Това е когато Кирил и Методий са направили и създали нашата азбука. Добре. Към юни, тогава Кой 1 юни? юни, ден на детето, когато родителите извеждат децата на като ден, където да се порадва, защото все пак е ден на детето. Добре. Добре, лятото няма много празници, но има към есента, какви знаеш? Към септември? Към септември е... Какво почва на 1 септември? Началото на септември. Началото на септември е деня на първия учебен ден, когато родителите плискат вода по стъпалата и децата минават, обаче не се връщат назад, защото ако се връщат назад, това означава, че се връщат обаче в старата година, но те сега, като се връщат напред, са в нова година. Добре, за да им върви по вода. Да. Добре. Важни празници, които се празнуват през септември, знаеш ли? 6 септември е съединението на когато там Княжество България и Източна Румелия. И на 22 септември тогава е казано, че независимостта на България. Добре. Други празници през ноември? Ноември има Ден на будителите, 1 ноември. Тогава се познават всичките тези най-важни хора през българската история, например като Васил Левски и други такива. Добре, минаваме към зимата. През зимата декември месец. Най-важното е на 25 декември, обаче
нощта преди там, тогава на 24 декември се казва бъдни вечер. Тогава ядем не 4 номер храни. Така. И тогава Какви храни са точно? те трябва не да са меса. Така. И трябва също да палим свещ и питка с пара вътре. И който получи тая пара, ще има късмет с пари за цяла година. Добре. А на самото Рождество Христово какво правим? На самото Рождество Христово тогава ходим на църква, най-важното, за да празнуваме кога Рождеството на Исус, когато е роден. Добре. И какво се хапва тогава? Тогава се хапва... Още ли сме на постни ястия? Не. Тогава ядем меса. Обаче деня, там бъдни вечер, извинявай, забравих да кажа, че тогава духовете идват от небето да хапват. И за това какво? Не оправяме масата. Добре. Благодаря ти, Алекс. Един бонус ден, който също се празнува, е имения ден на брат ти, който е на 27 декември. Тогава всеки, който се казва Стефан, има имен ден. Добре. Добре. Айде. Чао!